Какво смятате за секса на първа среща? Одобрявам. Всички мъже са за секса на първа среща, по принцип. Секса винаги е предимство, как да? И аз лично нямам нищо против. Свободния избор винаги е на място. Ако мацката е хубава, що не? Мислиме, че не е редно. Трябва да се познават първо хората преди да правят такива неща. Нищо. А одобрявате ли секса на първа среща? Не. Не е толкова яко да си легнеш с някой още първи път, когато го видиш. Какво искаш, дълга връзка или еднодневно? В крайна сметка спестява се време, малко или много, не винаги се търси продължение. Момчето е дошло, взело каквото иска от момичето за дадения момент и той в най-добрия случай ще иска още от това. Няма да харесва момичето като душа. Тогава разбираме дали сме един за друг или не. И ако не сме, просто няма да си губим времето по-нататък. Вие правите ли секс на първа среща? Аз съм правила, да. Как мина? Само с това мина. Нямаше повече срещи. Следната първа среща ми е със секс на първа среща. Как беше? Още продължава. А твоята последна първа среща как мина? Със секса. Колко продължи? Връзката? 7 часа? Какво следва след секса на първа среща? Секс на втора среща. Както ви обещах, сега ще си поговорим за темата в студиото, която коментират, а именно секс на първа среща. Тук до мен са едни млади, приятни хора, много красиви. Това е една спасителка, която предполагам, че има доста опит. Здравей, можеш ли да се представиш? Здравейте, аз съм Ели, приятно ми е. Кажи ми, случвало ли ти се да правиш секс след първа среща с някой? На мен лично не ми се е случвало, но то си е общо взето всеки си индивидуален. Такава е твоята професия, срещаш много мъже. По какви мъже си падаш и какви мъже са модерни в момента? Има ли мода при мъжете? Да, определено лятото и не само е такъв сезон, че се вижда с доста хора. Моят тип, така да се каже, е спортен. Добре, имала ли си случка тук на басейна да дойде някой да ти предложи директно да правите секс? Да, имала всякакви случки. Какво прави мъжа? Идва при теб и какво ти казва? И казва секс нещо. Секс нещо. Често ли така се правят, че се давят, за да те впечатлят? Имало ли и такива случаи? Да, има и такива, случвало се. Правила ли се изкуствено дишане тук на някой младеж, в който след това евентуално си се влюбила или си правила секс с него? За сега не се е налагало. В смисъл всичко е било в границите на нормалното. Добре, ако при теб дойде един много красив мъж, който наистина те привлича и не ти го каже директно да правим секс, но така ти го усещаш, че той го иска, би ли го направила? Не знам, много относително. Може би е въпрос на разбирания. За мен лично, според мен е с времето нещата. Трябва ти време, не можеш така от първия път. Да, според мен е по-редно така да е. Ето като мен е един младеж, доста симпатичен, с много хубаво тяло. Здрасти, представи се. Здравей, казвам се Александър. Имаш страхотно тяло. Кажи ми, това ли е най-важното при мъжете да изглеждат много добре, за да впечатлят една жена? Това със сигурност помага, нали? Първо сигнално в комбинация с слънце, когато човек види някой добре изглеждаш, много му засила желанието за някакви отношения, за някакви контакти. Интересуваме сега с това тяло. Правил ли си така секс от първия път? В смисъл, предлагал ли си на жена без да я познаваш и след това тя съгласявала ли си? По-скоро са ми предлагали. Те са ти предлагали на те? И ако кажа, че не съм приемал, ще излъжа, но нищо не се е получавало за по-продължително след секс, само когато е на първа среща. Още преди в момента, в който приключи секса, всичко е приключило. Добре. Не е случило да има продължение на отношенията след секс. Добре, къде се свалят най-лесно жени? Къде смяташ, че жените са така най-освободени? По плажовете, по заведенията, къде? То си е много индивидуално, защото според зависи и ситуацията и по мои наблюдения, нали, си мисля, че ако според моментното състояние на жената, нали, как се чувства и затова вече има вина и мъжете, нали, за всички те, примерно, жената ако търси, примерно, дали било в дискотека или на плаж, ако иска да има някакви секс на първа среща, не както е темата. И за така, че за мен като цяло мое наблюдение са, че по плажове, по морета е по... Добре, с какво мога да те впечатля аз, примерно, или някоя жена? В смисъл, какво е най-важното според тебе? Първите впечатления са как изглежда, нали? Ако
един човек, който не те привлича, няма как да стане, нали, първи впечатление. Вече след това е характер, отношение, как протече разговора и така. Много ти благодаря. Аз ви пожелавам много хубаво лято, много